içeride dayıdı nasıl? Може би това е това дълго тук, ето гледаме. Сега това като гледам по-бързо е зел да движа. Виж. Бяха наляво. Тръгва. Та е бая черна. Правим ли? Ако кажеш, ще правим. Хайде. Хората са преценили. Ама и те се чудят. Виж, те се спираха там и се чудят. Спираха се там и се чудят. Thank you.
Давай газ! Брат, там измаза краката това сня. Ма падна ли? А? Падна ли нещо или? Не, не. А, тегав е, да. Много ми умори краката. Тегав е. Много сняг има, брат. Аз за първи път да искам да затегна обувката. Защото малко ми играе крака вече. Вече трябва го наперега ми. Деби и гадния сняг. Това е, защото вали аз, като видях прогнозата. А? Защото вали? Да, бе, ма. Това ми убива каране. А. Хай. Давай напреди. Ей, някакви пичове и те я пуснаха. Аз въобще нищо не виждам. А? Аз казах нищо не виждам, да го карам на магия. Ето вече е тази айляшката.